Здравейте хора, аз съм Васко БГ. Чудите се кога ще качвам видеа. Ще качвам от 1 април до 28 май. Защото не знам. Ще правим много работи. Имам си работи. Имам работа. Затова няма да успеем за тези денове. Ама ще се опитам за няколко видеа да правим, само че ще е през нощ. Какво да правим? Иначе през ден се излизам, се лежим, се гледам телевизия. Не мога и да пипна телефона, когато нема батерия точно. И затова по-дълги видеа ще са от 1 април до 28 май. Чао хора!